Здравейте, тук е Рост и сега ще ви направя ревю на тази кукла Аби от Monster High серията Лабиринт с кънки и както виждате някои неща липсват от куклата но ще направя ревю на това, което имам Ще започна от нейното лице Нейните сенки отгоре са в лилаво, а отдолу в зелено има розово червило. Нейните вежди са много тъмно, почти кафяво лилави. Нейният тон на кожата е както обикновено светло -син, с блясък. Така, на тази версия прическата е къса, както се вижда. Косата е в обикновения си бял цвят, но също така има 4 други цвята кичури, като два кичура отгоре са в това неоново зелено. А отдолу има кичури в розово, в синьо. И точно зад нейният врат има ли лави чури? Така, тя също носи. Ето този кристален гердан. Ето как изглежда. И тази рогля, която е синя, с две лентички в зелено. Тази мрежичка в черно, която пада от страни. Самата Рокля е светло-синя, почти като цветът на нейната кожа. И също има а, много квадратчета нарисувани, са, които са очертани в розово и малко бяло. Надявам се това ревю да ви е харесало и за още ревюта може да посетите канала ми.